Няма така жена, разбираш. Това е. Господ рисува четка номер едно за рисуване, разбираш. Да, златната рибка, какво обичате. Свърши. Той е тържествен тон, ме притеснява. Я приказка идете. Е, това най-ново ме притеснява. Идей. Как зависи, кога ще видиш? Години наред живеех в един свят, който освен фалши пари нямаше нищо. Ето едно капло. За жената мечта. Ирен. Много силни думи използваш. Имам чувството, че мога да преобърна света. Виж, пожела ли си нещо? Запознахме се на морето. Беше с дъщеричката си. Дъщеричката си, тата. И аз имах на времето една изена манекенка беше. Да, за теб знаем. Моля ти се. Ти за това и кариера не можа да направиш. Стипендиант съм в Бърки. Сигурно бях. Обичам. До скоро. Защо става така, тате? Хората са като парченце от голям пъзъл. Трябва да намериш точното парченце, за да си паснат. Васе, айде престани вече, прекаляваш. Някога си мислим, че сме го открили, защото много си приличат. Абе, тате бе, кой е той? Не ме гади, шефа. Пасва почти. Обаче почти. Извинете, винаги остава празно място. Наистина е късно. Ти не знаеш колко може да продължи един час, един месец, една година. Вечно. Осложнение има. Ник непрекъснато пита за онази жена. Ще тръгва и тате. От 5 октомври по кината.